Представете си да карате по пясъчни дюни и в солена вода. Ако сте останали цяла нощ в буря под снега, дали двигателят ще издържи? Този автомобил издържа, защото е третиран с политрон, моторните масла и добавки на 21 век. Те позволяват да изпитате двигателя до край, но политрон е не само за екстремни ситуации. Без политрон, от триенето в мотора, скоростите и диференциалите се откъсват микрочастици и причиняват бързо износване и замърсяване на маслата. При високи температури и налягане, молекулите на политрон проникват в метала. Повърхностите се заравняват и заздравяват. Това намалява триенето, елиминира износването, повишава мощността, икономисва гориво и масло. В два еднакви двигателя буталото вляво, без политрон, е издраскано, а буталото вдясно с политрон е полирано до блясък. Политрон – маслата и добавките на 21 век.